Здравейте, драги зрители! Днес е ден трети, в Гърция сме и отиваме на плаж. Ние наистина отиваме на плаж и т.е. на басейна. Аз после няма да съм пред камера, но ще бъде на морето. Сега отиваме на плаж, нали? Т.е. на басейна. Така, влизаме. Така, отиваме. Сега слизам по стълбите. Ще ви покажа много яки скокове. Отиваме. Тичаме. Още е. Не знам защо винаги казвам бошки. Но се подиграм на тези, които казват бошки за щяло и не щяло. Много съм тук да се тича на пясък, не е лесно. Тук отиваме и се смитаме. Така. Сега само да оставя камерата тук. Дали ще се вижда? Ще се вижда, бе. Така. Само така. Виждаме ли се? Да. Окей. Качвам. Ето ме. Дано да се видим. Абе, не сме видяли се. Я малко. Ой, не се видя. Или се видя, не знам. Но за всеки случай пак ще скоча, защото за да сме сигурни, че ще се види. Сега няма къде. Сега ще попълваме малко. Кой си? Надявам се да ви е харесало и сега за последен път ще скоча и така, скачам. Шампион. Съм аз. Шампион. Така, драги зрители, всичко от мен за вас. Ще се видим в